Най-евтиният спален комплект за голяма спалня от памук Runforce. Да, и сега ще ви го покажа. Комплектът е класически и включва две кълъвки за възглавници с размер 50х70, плик за завивка 200х220 и прав чаршаф 240х260, подходящ за голяма спалня 180х200 и 200х200, както и за стандартно двойно легло. С уникален и артистичен дизайн и съчетание от прекрасно розово и вечно уютно бежово. С уникални орнаменти той ще превърне спалнята ви в най-интересното място в дома ви. Комплектът е намален на 96,99 до края на годината. За поръчки може да ни пишете на Viber в коментарите или да поръчате директно на нашия сайт orienthome.org. Всички наши контакти ще намерите в описанието под видеото. А ако искате да видите как ще изглежда реално върху легло и синия десен на рози, пишете ни в коментарите.